Аз мога да готвя яйца? Сериозно? О, о, ти можеш да готвиш. Браво на теб! Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в канала ми. В днешното видео ще има Sims 4. Играта беше безплатна в Origin и не съм сигурна дали още е. Така че ако е, ще има линк в описанието. Ако не е, ще трябва да си купите, ако искате да играете. А сега трябва да ви съобщя нещо много яко. Ще има Depact.com в София, в зала 3 на НДК на 9 юни от 10 часа. Като много важно нещо, което трябва да знаете, че билети на място няма да има. Можете да си ги закупите сам онлайн от линка в описанието. Като на това събитие няма да има само фея среща, ще има много игри и интересни неща на сцената. Второ важно нещо, билетите са 1+1, т.е. може да доведете някого със себе си. Ако искате да се видите с любимите си инфлуенсери, да се снимате с нас и да се забавляваме заедно, може да го направите като си вземете билет от линка в описанието. И така, време е да започваме. Започваме съвсем от начало. Какво рандом ще ни предложи? Не. Добре, става. Така, за момента това става и върху него ще започнем да си играем и да го преобразуваме. Лицето. Започваме с лицето. Ох, какви вежди, ох, каква коса. Не, тази коса сигурност няма да бъде, ще бъде блондинка. О, така ме кефи. О, да, вижте колко русо, секси, маце е. О, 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 обаче, лицето. Веждите, ох, тези вежди изобщо не ми харесват. Тези са сладки, малки. Тези са по-големи. Тези са прекалено руси. Сега ще правим шантав. Шантаво облекло и така нататък. Така че искаме да има... Добре, косата може ли да е розова и тя? Розова коса с розови вежди. Мисля, че е добре. Така тези бузи не ми харесват определено. Така, искам да има по-големи скули. По-така леко издължено лице. Прилича леко на Нина Добрев в момента. Получите малко. Очите мисля, че са окей, не съм сигурна дали трябва да ги променям изобщо. Не, няма да е китайка със сигурност. Тези очи са добре, мисля. О, розови или сини? О, колко яко стои с сини. Ето такова синьо мисля, че е окей. Устните. Устните искам да са големи. Големи секси устни. Така не е зле. Добре, да кажем тези. Стават. Стават. Добре, приема се. Ще живее. Така, с какво да облечем сега най-трудната част? О, по принцип ежедневието си да бъде облечена не с този потник, със сигурност. Тези са много бабешки. Това е лече готино. Кефи ме. Така че, тъй като ще бъде в много шантав стил облечена, мисля, че това е добре. Панталоните. Не! Не, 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 не. Казахме, че ще бъде шанта в стила, ама чак пък толкова, не знам. О, не, със сигурност няма да е така. Не. Черен. Ако е черен, може и да мине. Да, става. Приема си. Обувки. Обувки, обувките и трябва да са някакви такива спортно... Елегантни. Клонски обувки да изложим или кецове. О, не, кецове изобщо не стоят. Бочи. Потуши. Трябва да е шантава. Тези кецове не ми харесват. Не, знаете ли какво? Ще сложим ето тези бутуши. Тези бутуши, само че черни... Това червено свързва с плотника, така че е окей. Розва коса и леко готик стил. Мисля, че става. Така, трябва да има гривни със сигурност. Добре. Какво не сме сложили още? Ей, махнахме гривните без да искаме. Чорапи не се вижда така или иначе. Пръстен. О, този ми харесва, само че ще бъде в червено. Ще има червено око. Да. Супер е. Ръкавици. Червени ръкавици не идват ми в прекалено. Гривна, тази гривна, със сигурност. Така, да има гривни, супер. И сега е време да я направим малко по-слабичка тука. С малко по-големи цици. Леко да се завърти. Така, може и тука малко по...
Какво да го направя? Малко по-малко или по-голямо? О, да! Така мисля, че ми харесва повече. Да, мисля, че... Окей, перфектно гадже. Перфектното гадже. Трябва да изложим и татуси обаче. Какви да са татусите? Не. Това прилича на кана. Няма някакви рози. Защо няма рози? Искам рози да изложа. Добре. Така, мисля, че е перфектна. Окей, така. И е перфектното гадже. Няма си име. Как да я кръстим? Оле, как да я кръстим? Пред мен има едно кексче. Затова ще я кръстим... Поничка. Поничка... Кексова. Поничка кексова. И започваме. Поничка кексова. Трябва да измислим и неща. Ами, мисля, че най-добре е да бъда креативна и то да пише. Мисля, че трябва да, да пише бестселери. Точно така. След това да бъде, бъде... Какво да бъде? Романтична или cheerful? Да, мисля, че трябва да е луда. Точно така. След това трябва да бъде, Фуди. И аз съм Фуди. О, кексче. Кексче. Айде да издем едно кексче. Каква да бъде? Сноп ли да бъде? Материалистка? Hate children? Да. Да, мисля, че това е перфектният вариант за нея. С розовата коса. Ооо, да, харесва ми. Няма много ползи. Ето тази ми харесва най-много, защото е по-разчупена. Добре. Ох, кекчето ми. Къде да си изберем? Да живеем? Не може да си позволим най-хубавите, естествено. Ами за това ще снимем една къщичка тук някъде. Бам! И така, да видим какво ще заварим. Home sweet home! Така, от тук може да виждаме статовете, дали е гладна, жадна, дали се ходи до туалетната или се правят други неща. Тук виждам, че това си нейните неща, да. Тук има разни връзки, отношения, скилове, които придобива кариера. Да и търсим ли работа? Да, трябва да има пари. И добре, тя трябва да пише неща. Така. Какво ще се прави в момента? Иска пари. Иска пари, затова си търси работа. Точно така, браво. Каква работа може да си намери? Бизнес. Ами става кулинарна, криминал. Ще е престъпничка. Арису. Така, писател. И тъй като трябва да става писател, трябва да я премести малко това така. И да изложим бюро и компютър. Така, масичка, бюро, какво да изберем? Ооо, това изглежда много добре. Много добре изглежда. Или е това? Да, това изглежда много сладко с червеното. Ето, тук ще го сложим. И ни трябва компютър, за да може да пише. Кой компютър да изземе? Едно лаптопче? Е, те са заключени. Еми добре, ще изземем възможно най-хубавия компютър. И стол трябва да изземем. Точно така. Какъв стол да изберем? Някакъв трябва да е много як. И трябва да е червен. Да. Ууу! Започна да ми харесва дома ти. Май приоритет е да отида до туалетната след това. Ето тук отстрани ни се задават задачките, които трябва да направи. И
Това са и най-основните. А, гадене! Гаден е този диван. Искам да го махна. А, тя си оставила книгите тук. Искаме нов диван, така че къде трябва да отидем? Ето тук. Така, дивани! Този изглежда много добре. Също и този, и този. Ох, този е много скъп, ама е много як. Айде ще сложим този за момента. Така, и е това нещо ще го преместим и тук. Нещо за стена. Нещо по-така екстравагантно. Защо има само детски неща? Не, искаме нещо по-екстравагантно. Клоунът, да. Искам клоун, ето тук. След това, какво може да си сложим? Какво може да си сложим? Телевизор? Не. За какво не е телевизор? Мисля, че трябва да си поправим и леглото, защото леглото ни е много гадно. Какви легла се предлагат тук? Я да видим. Нещо... О, това е много яко! И това също не е лошо, макар че е тинейджърско. Обаче ние искаме спалня, някаква хубава спалня. Ето тази. Само, че в розово. Определено ще бъде в розово. Така, тази спалня я изхвърляме. И слагаме розовото легло. Колко е яко! Слушам всичките неща. Браво, браво на момичето. Браво, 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 господине. Така, отиваме да се запознаем с хората, за да бъдем социални. Защото тя иска да бъде социална личност. Айде, ставай, да стига си гледала компютъра. Айде, после ще свършиш другото това. Сега отиваме да се запознаваш с хора. Айде, трябва да си намерим гадже. О, колко си бавна. Да, някакви хората чакат отпред, ама карай. След малко се върнем за тях. Първо отиваме да се запознаваме с пича. Търсим си гадже. Така, започваме. Здравей, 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 как си? О, носи секси, да? Аз мога да готвя яйца? Сериозно? О, ти можеш да готвиш. Браво на теб. О, изглеждаш много яко. И ти също. О, ай, ходим на купон. На купон. О, да, искам пари от теб. Да, за отиш на купона. Аз трябва да заведа и трябва да ми дадеш пари. И... Да, не знам, нещо тръгнаха. Как е минало? Ами, познати са. Познати са просто. Никакви са някакви. Никакви са някакви. Добре, да ги поканим съседите, поне да видим за какво става въпрос. Тя отива да се сложи работата в туалетната и после ще се върне. Добре, започва много забавно тази игра. Тя се свърши работата в туалетната. И трябва да се измия. Да. Аз още имам кекче. Здравейте, скъпи съседи! И добре дошли в моят мил дом. А сега какво ще правите? Те двамата се говорят за разни неща, за почивки. Добре, що ме щастлива е моята? То ми седна на компютъра! Абе, момче, какво правиш тук? Какво? Това гаджето ли? А не, някакви неща пишеш. Коли? Какво ме гледаш ти на компютъра? Ужас! Ужас. Ужас. Как може да ми гледаш ти такива неща? Той е хепи. Всички са хепи. И радвам се за вас. Страхотно. Прекрасно. Не стига се забавлявала. Трябва да си готвиш храна. Какво да си изготви една салата, за да не дебеле. За да не надебеле. Какво се чуди? Как се готви? Ай, отряза си пръстите. Как се готви салата? Добре, супер. Да, няма ли да си тръгва вече? Това е досадно да ми стои цял ден в къщата, гледайте.
То се смърчава вече. Тя още ми стои в къщата. Добре, айде пиши. Айде упражнявай се малко за писане. Няма да стане писател от теб, ако не се трудиш и не пишеш книги. Точно така. След това, когато да свърши, трябва да яде, да отиде туалетната. Добре, пускаме и задълженията. Така, да си изготви, какво да си изготви? Грилд чиз. Супер, вече има още едно задължение, ето отгоре ги виждаме. След това да отиде и до туалетната. И после какво беше? Ми, да спи. И то... О, колко е хубаво това легло! Много е яко, вижте колко е яко това легло. Супер якото легло е. Готово, левел ап! О, вече е левел 2 с writing skills. Точно така тя вече може да пише. Браво на нас. Браво! Браво, браво, браво. Браво, господине. Хубаво ли ти е? Айде, но ти мине. Айде, спри си с това. И почвай си вършиш другите неща, защото ще умреш от глад. Колко бързо се готви. И аз искам така да мога да готвя. Бам, бам, тигана. Бам, бам. Колко е сладка с розова коса и зелен потник. О, има една ютубърка Кейли Ида, на коя знаете. Тя е... с розова коса и обикновено... Тя е с розова коса и много обича розово и зелено, точно тези цветове. Ама страшно много ги обича. Сега да си направи за ядене трябва. Айде да си изготви нещо. Какво да си изготви? Екс with bacon, айде. Нещо по-разнообразно. След това да отиде до туалетната. И после да се измие. Така, вече пак и направихме задълженията. Това общо взето тази игричка до момента, където стигнах. Значи това се случва в момента. Запознавам с разни хора, яде, пие, весели се, хой на работа уж. Пише си някакви историйки и мисля, че живота е много хубав. Е, така се готви. Много изкефи как бърка някакво. И аз така готвих преди. Не, шегувам се. И така. Айде, запали се. Не мога. О, дигалево готвенето, което после ще ти помогне, примерно, ако иска да стане готвач, някакви такива неща. Както книгите ти помагат в момента да си върши работата. Работата е 50%. Добре. Значи, трябва да чете книги. Има ли значение? Какво ще прочете? The First Unicorn. Добре, ще чете The First Unicorn после. Не е удобно леглото. Не е удобно това хубаво легло. Не се какво да го правя това легло. А, тя е много капризна. Как може да е толкова капризна? Ами какво да я направя сега леглото? Съжалявам да спи на дивана. Оле, не е било удобно леглото. Виж колко хубаво легло съм ти взела. И взема по-гадно. Но това да я устройва. И ужасна храна! Аз каквото направя, че тя не може да готви? Какво е това сега? Буклук, който трябва да се разкара, ами. Че не може да се разкара буклука? Да си го почисти! Така, чисти и отива на работа. Айде, отива на работа. И е закъснява за работа. Абе, да си бъде честна. Добре, добре, много добре се справя. Страхотно! Achievement, интроверт. Става. Joshua would like to come over to hang out. О, иска да дойде да се видят. Добре, хубаво, супер. А тя да се седи на дивана сега. И... О, да, трябва да си направи ядене. А не, Джошуа идва. А тя ще си гледа социал медията.
Когато си проверяваш Инстаграма и Фейсбука, пък той те чака отпред. А, Джошуа идва! Супер! Пак идва Джошуа, докато си говорят. Страхотно! Прекрасно! Айде да му разкажем забавна история. Забавно. Оф, трябва да чете книги. Да, ще чете книги после, спокойно. Мех! Айде отиваме до туалетната и после какво да правиш? Още малко се поговориш с твоята любов, Джошуа, най-вероятно. Или той се тръгва? Ами той се тръгва, супер. Добре, ами айде да прочетеш малко книга. Дори не знам какво отбелязах, да чете малко книга и после да спи. Защото няма време. Така, 5 часа. О, колко е бавно. Значи след това трябва да стане, да си изготви. Какво да си изготви? Не знам, за закуска, какво може да яде. Това да яде. Пак яйца с нещо си. И да, трябва да яде и всичко общо ето да си направи. Да отиде до туалетната. О, файн! Новото легло е се отразило добре. О, леле, аз не мога да повярвам. Това скапано легло повече и хареса от миналото. Да си смени матрака! Защо не мога просто да си сменя матрака? Тая си влиза. Сяда си на компютъра. Абе, това е като къща за гости. Моят дом. О, вече е добре. О, страхотно. Айде прочети си по-бързо книгата, да си говориш с твоята дружка. Айде, добре. Така да се забавляват малко. Супер! И мисля това да е края за този епизод, защото стана прекалено дълъг. Горе-долу направихме си сим, направихме си жилище, обзаведохме части от него, запознахме се с разни хора, направихме бая неща днес, имахме някакви скилове и така нататък. Така че мисля, че всичко е перфектно за момента. И да видим какво стане следващия епизод. Ако искате да има такъв, не забравяйте да харесате това видео. И не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото това значи страшно много за мен. И бай-бай!